Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Читъра и сега ще играем малко в нашето оцеляване в дупката. Пазикам се, това не е дупката. Днеска поправих, тук беше свалено, ама с малко камък го такова. Да, и тук направих стълбички. Да. Така да ви кажа, ако искате да се абонирате за Райна Божинова в YouTube, да, няма да правите, но пишете просто в YouTube, там в описанието ще напиша какво да се абонирате. Има само един клип в това. Според мен, той момче има просто ползва профила на майка. Има много хубави клипове, има само един, но според мен заслужава да има доста абонати. Но това е ясно, че има много абонати. И сега издирвам мина. Останах ми да е днес камъка след това. След довършването на дупката. Даже мислих да направя една пътечка от дупката. Скоро мога да снимам с Фикса, по-точно този, който ползва профил, и с полицая. Той няма профил. Просто съм измислил това. Да не му знаете истинското име. Даже той може, ако иска само ще са малко далечен от спалня и той не е ходил и в... Това са ми броните, които си имам... Това си ми е моят Iron брони, това са броните от тея. От убиването на тея. Сега си прибера айтемите. Добре, да изпочваме месото. Торковете да ги добавя. Тъмните. И трябва да си направя нова кирка. Това е едното нещо. Това е едното, което трябва да си направя нова кирка. Хрумна ми една идея, ще я разваля. Добре, че имам една лопата от мене. Не се получава добре. Не харесва интериора просто. И да казах ви, абонирайте за Райна Божинова. Хикса по-точно.
Да, забрави да направя тест. Сега ще да се мисля кирката и трябва да направя нова кирка. Отивам. И това смятам да е за края на този епизод. Абонирайте се, абонирайте за